Нали? Аз нямам такова нещо. Срам ме да кажа. Нали? И не си казваме, добре, защо така се получават нещата? Той брат ми е провокувал неща, пък аз пък нещо се бавят нещата. И те ще се бавят, защото по път не се служи, нямаше право да го направиш и нямаше старателство право да вършиш неща, които са в другото измерение на благодата, другото измерение на духовния живот. Защото да ходиш в духовен живот и да бъдеш управляван от духа, това е благодат. Чувате ли ме? Благодат. Духовният човек не приема живота си как да го кажа, като нещо, което той си го изработва, защото той знае, че не е способен да го направи. Но той живее и ходи и диша в благодат. Божията воля, второ, ако разделиме на две, ще видим, че ако по път вършиме Божията воля, това, което знаем като информация, във всяка една от ситуациите ние ще страдаме. Защото няма да се издига Христос най-малкото и Бог няма да бъде в контрол, няма да бъде управител. Ние ще го знаем, обаче ще го крием. И ще чудим, добре, защо става проблем? Защо църквите са различни, защо има различни хора с различни гледни точки и различни велики идеи? Защото единственият авторитет, управление и власт, това е Святия Дух. Би ли могло реално това да стане за теб? Би ли могло това да стане реално за теб? Ако ти вярваш в Христос и си го приел, уверявам те, може да стане. Защото не може по никакъв начин да се свидетелстваш ти като християнин, ако Святия Дух не го направи. Ще ми кажете едно много. Чувате ли колко сме зависими от него? Що Исус каза, изпращам ви този, за когото е по-добре да дойде, аз по-добре да отида там, значи той знае, че идва някой, който е по-добре да е с нас. Святия Дух в каква графа го слагаш? В смисъл, как го определяш? Ако го определяш като помощник, който ти помага на плътския ти живот, плътските ти дела, вижиш, той не е в клуб с теб. Не му слагай тия дела на него, защото той не ги върши. Делата са на плътта, плода е на духа и той има вечно благодат. Голяма разлика. Духовният човек няма дела. Той знае кой върши тия неща в него. Той е зависим от тия неща. Той диша заради Божията воля. Той диша, той живее, той няма, как да кажа, притежание към нещо, което да го обвърза с някакъв тип суетност. Да. Така е. Как ще бъдем свободни? Словото казва, и ще познаете истината, и истината ще ни направи свободни. А кой е истината? А какво е истината? Какво значи истина всъщност? Някаква идея за истина? Някаква философия за истина? Истината е Святия Дух. Истината е Бог. Мислиме ли, че нещо друго ще ни освободи самия Бог? Мислите ли, че нещо друго ще ни положи в Божията воля освен самия Бог? Сега ние не оспорваме призванията и нещата, но отделени от духа на Бога всичките призвания са работещи еднолично. За собствена воля и за собствена грижа. Може да благодарите, защото ти разрушаваш стена, която е издигната от тъмнината, стена, която да спре познанието на Твоята воля. Благодаря Ти, Отче Небесен. Благодаря Ти, Свята Душа, в името на Отец, Сина и Святия Дух. Ако си признаем пред Бог неща, които са свързани с това, което им преживяваме вътре, ще стане, би станало много лесно. Но така не, че ние сме много открити пред Бог. Бог ни вижда сърцата, умовете, душите и много добре знае. Сега, въпросът е такъв. Как си приел Христос? От кого си роден? От религията ли? Христос, който е по-човешки изобразен, така и ти си го възприел като действие, въобще и като личност. Как си го приел Христос? Помисли само. Святия Дух е на земята да ти покаже Христос.
да ти го зиви, да ти го положи вътре в тебе. А защо не се ползваме от това нещо? Защо приемаме готовата информация, която може да дойде от човешки уста и от човешки разбирания за нормалност и следваме тези неща? Защото отговор е един. Святия Дух не се вижда. И от плътски човек не се приема. Светът не обича Святия Дух. Светът не обича Святия Дух. Светът прие ли Христос? Да ви кажа да. Знаете ли защо го прие? Защото видя, че той може да създаде един друг Исус, който всеки да се задови. И това направи света. Това направи дявола посредством тия маниери. Изкриви нещата. До моралност, до правилни дела, до правилни изказвания на думи, но отвътре гробница. Мъртвешка. И сега, от другата страна стои Святия Дух. Чуйте ме, хора, не искам по никакъв начин да провокирам твоите чувства. Въобще не търсям чувствата ти, нито емоциите ти. Забрави за твоя плач, забрави за твоите проблеми, забрави за твоите неща, не говорим за тези неща. Страдай си ненужно. Сега, блажените, които страдат в Христа. Ако се страдай си ненужно, страдай си ненужно. Окей. Сега, искаме според така, както Бог иска. Не на основание на твоята душевност. Не на основание, защото ти се виждаш в проблем. На основание на Божията воля. А Божията воля има превъзходно отношение към теб. Той те видя още преди създанието на света. Преди малко го четох. Че ще бъдеш в Христа. И ти си мислиш вече, аз съм в Христа. Не, това е неговата работа. Той да те положи в Христа. Защото ако ти беше в Христа по правилния начин, до сега покрай тебе всичко щеше да бъде в друг образ. Хората, които би могли да общуваш так, би били духовни хора, ти би променил живота, ти нямаше да живееш пасивно християнство. Ти нямаше да живееш живот да помисли и желания на двоен стандарт, на корумпиран мозък. Нали? Който абсолютно са симптомите на ония другия. Нали? Моля ли се? Нека погледнем нещата на така. Проблема не е това, нашата църква колко хубава ще стане. Колко съвременна, колко модерна. Бог дори въобще не гледа тези неща. За Бог църквата си ти. Неговия храм. Бог не иска служение от човешки ръце. Нека да го прочетем. Само да го открия. И тъй, чете от 17 глава Деянието. И тъй разискваше в синагогите с юдеите и слабожите и по пазара всеки ден с уния, с които се случваше да се срещат. Този и някои от епикурейските и стоическите философи се припираха с него и ние рекоха, какво иска да каже това празнословец? Други видите, че е проповедник на чужди богове, защото проповядваше Исус и Възкресението. Поче взеха, те го заведоха на Ареопага. Може ли да знаем какво е това ново учение, което ти проповядваш? Защо внасяш нещо странно в ушите ми? Бихме обичали проче да узнаем какво, що е то. А всички атиняни и чужденци, които престояваха там, не си прекарваха времето с нищо друго, освен да разказват или да слушат нещо ново. И тъй Павел застана сред Ареопага и каза: атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни. Защото като минавах и разглеждах предмет, на които се кланяте, намерих един жертвеник, на който бе написано на непознатия Бог. Това прочее, на което се кланяте, без да го знаете, това ви проповядвам. Бог, който е направил света и всичко, що е в него, като господар на небето на земята, не обитава в ръкотворни храмове, нито са му потребни служения от човешки ръце, както да би имал нужда от нещо, понеже сам той дава на всички живот и дишане и всичко. Мисля, че е достатъчно ясно да разберем, че всичко идва от него. И когато ние, нашата отправна гледна точка е така, аз идвам към Бога, без знание за Бога, още в първата крачка сме в грешка. Защото има кой да ни научи, има кой да ни даде знание, има кой да ни покаже Бога. Иначе, ако ходим по този път с човешките си разбирани, желания и виждани гледни точки, ние ходим в суеверие. Чувате ли? Говорим за Исус, който не го познаваме, автоматично го превръщаме не в Бог, а в идол. Разбирате ли го? И една църква, която се покланя на Бог, който не го
познава, той фактически е Бог. А не Бог. Защото е приравнен с другите земни неща, другите суетни неща. Защо? Защото живия Бог си е жив Бог, както преди малко четам. А за тебе живия Бог жив ли е? А как ще стане жив за тебе? Посредством религия. Кое те закарва при Бога? Религията ли? Кое те закарва при Бога? Нещата, които говорим ли? Самия Бог, преди малко го четам. Самия Бог, според волята си, той те дръпва и те взима и полага това, което има в Христос за тебе и ти фактически ставаш част от това, което е Бог. Вярвате ли го? Че Бог може да живее в тебе. Тогава ти не вярваш в суеверно. Тогава ти се поканаш на живия Бог, а не на идола. Защото дявола, Павел казва, че има и друго благовестие. Знаете ли? Има и друг Исус. Знаете ли? А има ли вероятност да вярвате в това друго благовестие? И в този друг Исус? Голяма е. Поради това, защото пътския точно така вярва. Падна ли човек точно така определя нещата си? Той се базира на своето си поклонение. Той никога не се поклане през истината. Не. Той се прекланя през ума си, през това, което вижда. Защото той цели да намери Бога, който му харесва на него. На Бога, който отговаря на неговите потребности като човек. Като его, като себелюбие, като... Знаете. Как ще умрем за себе си? Мислите, че Бог очаква ние да го направим собственоръчно? Не. Бог знае, че ти си неспособен. Да се самоубиеш ли? А Бог възкресява ли всъщност? А колко са минали през Христа? Колко са минали през смърт и са възкръснали? Павел казва, и се живи вас от вашите престъпления. И престъпления. И тури отдясно на отца. Там ли сме? Там ли сме? Добре, сега, защо тия неща не са реални? Защо тия неща, които говорим, де факто само се ползват проповедници за проповядване, за тема на размисъл, за мнения човешки и т.н. По това, защото целта на дявола е точно това. Да те заземи, да те накара да повярваш един друг Исус, който не е представен от Духа на Бога, който не е представен от самия Бог и винаги да държи в позиция на такова нещо. Някаква връзка с Бога, която ти си предполагаш, че е така. Ти си един велик скулптор, ти винаги си представя Бога по своя си начин. И истината, че дявола много му харесва това. Ти си представяш Бога така, както на теб ти харесва, защото ти де факто никога няма да го служиш по правилен начин по този начин. Колко вас ме разбирате? Как ще се промени това? Ако ти не вземеш крайни мерки към себе си, казах го днес, на нас не ни харесва религията. Съжалявам, че трябва да ти харесва. На нас не ни харесва този пастор как се отнася. Ще ти харесва, че ти си затворен. На нас не ни харесва този пастор какви ги върши. Той събира парите за себе си, за другите, така. Целите задачи на тия хора не ни харесват. Това е положението. На такъв народ такива проповедници. Казва словото. А кои са правилните проповедници? Аз не. Или някой друг? Не. Единственият, който говори истината, това е духа на истината. Чувате ли хора? Казах го с нощи. Мога ли да говоря истината без духа на истината? Ако го правя, значи аз съм открил някаква истина. Която не е истина, си лъжа. Разбирате ли, че Святия Дух е Бог? Става ли ви ясно? Става ли ясно, че Той е Бог и Той наистина има правата на човешкото естество? Той има правата във всяко едно отношение на твоето естество. Той има силата да трансформира това, което човекът като естество, да го трансформира. Сега, не ми казвай, че умствено се трансформира. Няма такова състояние. Защото ти просто си намерил път, така да се каже, умствено, философски, да достигаш до някакви прозрения. Или поради твоята библейска археология, така да се каже. Или други неща, които прилагаш с цел да храниш умът си и с цел да храниш егото си, нали, не гласно, за да покажеш на оня до тебе науки и не знаеш, че ти все пак знаеш повече от него. Ти си в тази църква да състезаваш другите. Другите са по-слаби от тебе. Ти си по-силен. И ти по този начин докажеш. Кого доказваме всъщност? И ето го пълския великан, след години е станал великан.